Здравейте хора, тук става нещо много епично, гледайте садите. Епик! Здрасти. Така, сега, тук това не е епизод, просто е така за простотия. Ще разгледам всички неща, които ги има в нещата. Така, тук за това ще трябва да изчакаме 65 секунди в подпалачката. И се пада се, гора, огнения човек, що ми рубе? Не знам, но Ендърмен си жужука! Ендърмен си жужука! Така, мога ти вече да хорча с циците. Да се препъкне. Нароя се до кога ще гора. Трябва ми вода. Oh yeah, disco. Boom, patsa, boom, boom. Patsa, boom, boom. Dun, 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 boom. Tatsa, boom, boom. Boom. Така, повечето неща не ми ги разрешава. Що съм нахарен. Ще не се телепортирам. Ще ви убия. Ще ви килна. Така. Той нещо хвърля пери. А това? Трябва да чакаме 26 секунди. Моля, изчакайте. Кове. Yes, fuck up. От 4 секунди са последно ще ме убият. Какво направих? Не мога да съм гост. Не мога да лета. Fuck you, bitch. Ами, добре. Аз мисля да е това. Но, за накрая, мисля да направя едно нещо. Ендърмен си жужука. Висша форма на ендърмен си жужука. Айде. Скейти са. Пано. Абе, пано. Опа. Бронята ви. Искам ендърмен си жужука. Аре бе, жужяк. Майка ти това. Така. И хора, това беше от мене. Няма да го кажем в нета, ще го изпратя само на тук какво е имало? Така, да си продължам мисълта. То се видя, че в сервера няма да има хора. И ще го изпратя на някои мои фората. И само вие ще го гледате, тъй.
Тъй. Да цаквате какво искам да кажа. И тъй. И за съжаление се е видело, че няма да има хора, мафък. Арба. Тон.